Здравейте хора, днес един много клипче, гледах много неща и много костюми. Първия, ще ви покажа всичките ми костюми. Първия ето този костюм. Втория е ето този много сладък костюм. Третия си го спечелих там, не съм го написала него. Този, разбира се, съм си го написала, е доста сладък. И този. Ако искате да ви пратя клипчетата, къде да ги пиша, само ми пишете и ще ги кача в канала, да ги видите. Стига да искате. Пишете да или не, искате ли? Пишете го. Ето това са другите две, този чорап и ето това момичето сладко. Мисля, че тези, които са отваряли календара, ще ги имат. Така. Да, тази преди малко направих на клипче и я спечелих преди около 12 часа или някъде там. Тая пица също много лесно се пише между другото. Да, имам тези видове, затова тези няма да ги ползвам, защото са розово. И днес си написах също ето тази хубава бисквита. Не чак толкова хубава. Аз за Хелън си купих и костюм, разбира се. Това докучи. Така. Мисля, че нямам повече костюми. Може да си купим един костюм. Ето този ми харесва. Купуваме си го. Ой. Мога съм и този да си купя. Да съм бананова обелка, не искам. Искам много пандичка, да беше много сладка. Нямам пари за нови костюми. А за сега, като ви показах, това са. Имам още един хелънски костюм. Честно казано, имам повече коледни, защото Хелън не е наш празник. Празник е на Америка. А не съм в Америка, аз съм в България. Тези, които не знаят, да, аз съм в България. Имам ето тези животни. Животните ми ще ви ги покажа. Ето, показвам ви ги. Ами, мисля, че други животни нямам. А не, забравих си и атик, тики-татик. Любимото ми Хепи. Ето как се въртиш. Не бе, какво направих? Тук го изгубих и се изнервих. Уй! Куче извънземно. Само го правя. Вижте го какво прави, той легна и се спинка. Да видим колко минути остават. А да. Това видеото... Доколкото стигне за показването, толкова ще бъде. А няма да бъде 3 минути, защото искам да е на голям екран. Много сладко и падат тези протокали върху главата на капибарката. Много си сладки. Много сладка пандичка. Жалко, че нямам. Тапетите, мисля, че тапетите имам само този. Тапети не съм си купувал. То също. Този е сладък. И друго мисля, че нямам. Не така мисля да разглеждам. И този нормалния. Това съм там в масите, само тая маса, която съм в момента. Имам този цвят. Други цветове мисля, че нямам. Да, и този. Други нямам. Ето тези имам тук. Съм си купила. Аз даже не съм знала, че ги имам. По-често трябва да ги ползвам. Тези на пандата, които ги видяхте. Не знам, защо ги слагам. Сигурно, защото обожавам панда. Просто ми е любимия. Вие знаете от песента ми, която се радвам да ви е харесала. И за сега съм си такава. Капибарката. Вие се абонирайте за канала. А това беше цялото видео. 5-минутно видео. Мисля, че то стига вече.
И така. Чао на всички!